И здравейте, хора, аз съм Тошпет ТВ и добре дошли в следващия епизод на Touchland Survival. Та в този епизод отидем да вземем Sugarcane, не знам къде е това, но ще използваме коня си, за да вземем Sugarcane, да направим хартия и да завършим енчантинга. Но първо искам да ви кажа, че коня вече разбрах как ще се казва. Коня ще се казва Денис. Това ще бъде коня Денис и ние ще отидем сега с Денис да вземем Sugarcane. Той има уей там. Денис може ли да плува? Я да видим дали Денис може да плува. Денис май не може да плува, потъна веднага. Но ще го вземем на там. Може има още по-интересни работи. Идвай, Денис, не се страхувай от водата. Трябва да вземем name tag-ове, за да потвърдиме техните имена и на Борис и на Денис. Аз не знам къде отиде пак тъпия Борис. Както иде. Взимаме тези работи тука и отиваме за още, защото разбира се не искам да посаждам малко по малко и да чакам да расте 200 години. Отиваме сега да вземем още. Дано Денис е послушен, защото... Да, не трябва да бяга. Не бягай, ти казах, защо само го връзвам, не трябва да използвам тата поважа. Там е пирамидата, която я ограбихме, ако не знаете. Също така, в този епизод забравих да спомена, че ако искате може да влезете в Minecraft серверът ми долу в описанието. Има IP и да, там може да се забавляваме всички заедно. Доста неща има в сервера. То е за версия 15.2, защото в миналият епизод не го казах, за версия 15.2. Денис ще да умре, но както и да е. 15.2 е серверът, така че ако искате да играете от 16.1 все още няма да можете, но пък много малко усилия отнема да смените версията на 15.2. За една секунда става в T-Launcher. И както много хора ме питат, да, аз съм с T-Launcher, обаче имам премиум акаунт, който просто съм се логнал в T-Launcher, защото искам да имам Optifine и затова иначе щях да си играя с оригиналният лаунчер на Minecraft, където там не знам дали имаше Optifine, мисля, че да, не знам. Обаче дайте да вземем още. Още тръстика. Сега като нямам въже, не мога да го прекарам. Скапания кон, хайде! По-бързо щеше да лезне, ако бях тръгнал пеша. Защо не са ги направили конете да могат да ходят по... да плуват? Всъщност в истинския живот мисля, че те могат да плуват, не знам, или се лъжа. Мисля, че можеха да плуват, а не да седят и да гледат как потъват. Така. Още... Добре, много събрахме, ще я засадя там на нашето място, обаче просто е така. Да събереме много исках. Добре, няма пустинно село, много исках да намеря и така едно пустинно село. Селце има много яки, обаче няма да може. Добре, на колко ми е view distance? Защо само 13? Може ли да го направим 16? Защото много, нещо много на близко виждам само. Добре, сега трябва да върнем Денис там в нашата база. И не знам как ще стане през тази джунгла. Не знам. Той не може да скача много високо, Денис, както виждате. Но да, ще го прибереме някакси. И да, трябва, което ми напомня, че от кокошките миналият епизод не добавихме. Не сложихме там такива кокошки, всъщност. Сложихме почти всякакъв вид животни, но не и кокошки. Ще ни трябват кокошки, да. Не знам за какво, но просто ще ни трябват. Все за нещо са измислени в играта, нали? Така че, нека закараме. Добре, дано да няма лава, защото Денис не обича лава. Ето я лавата отново. Всякъде лава се опитва да убие този кон, но няма да стане. Чакайте малко, тук има диня, която може да вземеме. Ти умирай, ти въобще не ме гледай. Умирай. Добре, връщаме се. Доста яко се е получило, виждате тук, ако бяхме направили скрита база, щеше да е яко. Не убивай Денис, скапан скелет, моля те, не убивай Денис, не те виждам. Добре, ще убия Денис, бързо да бягаме за живота си, Денисе, защото повторих ти името хиляди пъти.
Загубихме се в джунглата с този кон. Хайде, излизай, излизай, ти казах. Добре, вече знам къде сме. Какви са тези дини насякъде? Знам вие дали виждате нещо през коня, обаче аз виждам. Така. То кон ще си умре, взехме му три сърца. Хора, ще намериме котка след малко. Дайте ми въжето, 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 бързо. Не го бях виждал от много време, моля те, ела. Ела тука. Хванахте. Хванахте, сега вече ще имаме котка, идвай тука. Няма да ми се измъкнеш. Да. Щом имаме възможност да имаме котка, ще имаме котка. Идвай. Идвай, идвай, идвай. Въобще не ми тръгвай на там. Тук ще живееш и тук ще бъдеш вързана много време. Така, тук стой, докато намериме какво да правим с тебе. Сега първо искам да заведа Денис на мястото си и да направим енчантинга. Така че ти идваш тук. Тук казах. Идваш тук. Той е оцелот, как може да го опитомиме с риба, нали? Добре, обаче ще го оставим така, защото сега първо имаме друга работа. Ние отидохме за друго. Отидохме за тази пшеница, която трябва да я... Не пшеница, захарна тръстика, исках да кажа. Тръстика, която ще сложим тук, да имаме и така. Да си имаме просто. Да не трябва да ходя всеки път до там. И сега ще използваме останалата част, за да направим книга. Обаче кожата я остави горе, така че писна ми от този кошер, айде излизайте. Добре, нищо не стана. Щупих кошера, нито излязоха някакви пчели, нито нищо. Не ми трябва скапания кошер, не знам, вече ме издразни просто само да го гледам тук. И не излязоха никакви пчели, вие ме излъгахте. Не знам защо ме излъгахте така. Мислех, че трябваше да излязат пчели, но не излязоха никакви пчели. Слава богу. Така, сега кожата. Къде е? Ето я. Взимаме и те, ще ги взема, защото може да си енчатна нещо с тях. Много бавно се слиза. Добре, не умирам така или иначе. Така, сега е време за книги. Бук. Да, нямаме. Първо трябва да направим пейпер. Мразиме и затова ще я правя и така. Добре, нямаме повече всъщност да може да направим от 21 хартия. Да видим колко книги ще станат с толкова хартия. Надявам се повече от 5, обаче май няма да станат повече от 5. Всъщност да, ще станат повече от 5, даже 7. И сега с тях ще направим букшелф или колкото можем. Добре, само два, само два. Това е лудост. Това е обир направо. И сами остана една излишна книга. Не знам, ще сложа тази книга тук и искам да видя дали работи, дали взима от нея информация. Обаче не виждам. Сега не виждам дали става. Нищо не излиза от тази книга. Добре, излиза. Значи, работи. Ще сложа тази тук, за да не е, несиметрично, ако я сложа от едно от тези две места. И да, хора, не мисля, че скоро ще може да направим още книги. Смисъл, трябва да изчакаме да пораснат всичките тези глупости. А до тогава, дайте да нахраним животните. Къде е пшеницата? Пак съм я забутал някъде. Тук има. Дайте да нахраним животните и да опитаме да енчантнем нещо с колкото имаме там книги. Букшелфа. Добре, те не са гладни. И те май не са гладни. Вие гладни ли сте? Добре, защо не искат да... всъщност те ги изяждат и ми остана само една. Не. Не, чакайте малко. Аз съм ги хранал с захарна тръстика. Колко съм прост. Не видях ли какво държа? Майко, много съм тъп. Аз ги храня с захарна тръстика и викам защо не я ядат. Така. Няма да бягаш, тук ще седиш. И на теб ще ти измислим име. Както и Денис, както и Борис, и ти ще имаш име. Обаче не знам къде е Борис и май хора... Май малко изгубихме Борис, защото не знам къде е. И дано да е жив, защото наистина го няма. Не се шегувам. Борис направо го няма.
Не знам къде е, хора. Дали е горе, дали не е. Мисля, че не е горе. Не съм го качвал там. Но май може да сме изгубили Борис. Ако сте видяли къде е отишъл, моля, напишете в коментарите. Издирва се. Така, сега ще преспя. Борис... Борис къде е, бе? Няма го никъде. Дайте да видим дали е тук. Ако не е тук, нищо няма да мога да направя без това. Добре, няма го Борис. Съжалявам, Борис е обаче. Нямате. Сега ще трябва да преспиме и после какво трябваше да направим? Трябваше да енчантнем нещо. Обаче за тази работа пак ще трябва да отидем тук при скъпоценностите в кавички, за да вземем малко лапис, ако имам. То няма много, обаче колкото толкова. Мисля, че ще стигне за нещо. Ще си енчант на кирката. Диамантената. Ами, кучето го няма просто. Явно е умряло, явно нещо го е просто убило. Няма го. Жалко. Така, не съм ли ги нахранил тея с морковите? Както и да е. Сега, трябва да енчантнем нещо. Имаме и книги за енчантване, които може да си добавяме някакъв ефект на нещо. Имах един лък, ще му сложа флейм после. Той е горе. Даже може още сега. Добре, донесох лъка, ще му сложим флейм и... обаче той мисля, че се слагаше с... да, с наковалния, не с такова. Обаче не знам дали ще имам айран. Както и да е. Просто сега, нека да видим колко ще може да енчантнеме тази диамантена кирка. Efficiency 2, ами... Добре, защо има две Efficiency 2? Едната защо ми... Добре, едното ще консумира... 3 лапис лазули, 3 enchanting левела, а другото ще консумира само 2, а пак е efficiency 2. Не знам, не го разбирам, защо просто да не взема по-ефтиното. Не знам. Нямам си една идея, просто ще взема това efficiency 2, защото е еднакво и ще ми вземе по-малко XP. Но не знам, вие пишете дали има разлика и дали е трябвало... О, и unbreaking 2! Добре, супер, тази диамант е на... Кирка стана добре. Да видим брадвата, ще може ли да я енчантнем? Пак Efficiency 2 ми се падна на последното място. А не знам какво прави Efficiency. По-бързо мисля, че се чупи с нея. Защо на кирката ми се добави Unbreaking? Аз бях избрал просто Efficiency. Я да видим какво прави. Не съм много наясно с енчантите, но мисля, че... Не знам. Не знам какво трябва да стане като е с Efficiency. Мисля, че е по-ефикасна. Поне аз така си го обяснявам, но вие може да ми обясните, защото съм нуб. Лъка може да го направим с Power 2. Така че да, ще го направим с Power 2. И ще направим и наковалния, с която ще го направим и с Flame. Да има Flame, да е по-яко. Аз много обичам да има Flame лъкът. Така че дайте да видим колко Iron имаме. Айрана се среща често, така че би трябвало да имаме. Имаме 19, не знам колко трябваше за Anvil. Охо, то се оказва, че ще ни трябва 3 айран блока, което е доста айран. Хора, това е доста айран, откъде ще го вземеме? Как ще направя... Блоковете се правят доста трудно, но да, ще трябва да изхъбим айрана за блокове. Искам, трябва да имаме наковалния. Така че сега колко време е минало от клипа, за да знам дали мога да взема... Много съм прост. Защо? Не можах да оцеля водата. Не се засилих достатъчно и вижте как умрях на... Добре, сега къде съм? О, не, хора, вижте къде ме респауна. Не, това не е истина. Хора, това е старата ни къща. Вижте къде ме респауна. Леглото ми е било преевано и... добре, извинете. Било прецакано. И ме респауна тука. В старата ни къща. Сега какво ще правим? Не знам. Сега ще трябва... Ще ми отнеме супер много време да намеря къде съм бил отишъл. Но да. Трябва да го направя. Трябва да намеря дома си. Най-сетне, хора, мисля, че това е...
Това е нашия дом. От кога го търся направо? Нямате си на идея колко време този клип беше на пауза. Най-сетне дано, айтемите са ми там. Дали ще стигна до дома си и ще взема айтемите, не знам. Това е напрегнато, сега ще разберете след една секунда. То пък вече ме върна чак до старата ми къща, защото леглото нещо е пребано и не знам как да го правя да ме респаунва тука. Обаче сега ще трябва да се погрижа за това. Добре, не ме целете, просто искам да си взема айтемите. Само не ме убивайте, защото пак ще се респауна там и ще стане лошо. Дано айтемите са ми там, дано не са се деспаунали. Не знам какво ще стане, ако са се деспаунали. Добре, не са се. Просто не ме целете. Добре, дразнят ме така, скапаните мобове. Сега ще ме убият пак и пак ще се разпална на... да не казвам къде. Харе, просто си взема айтемите да се връщам. Ще опитам да ги взема. Така. Добре, не ми пука какво е останало. Ще се опитам да избягам. Ако не успея... Не знам. Добре, това никак не беше смешно. Стига толкова Minecraft за днес. Имам си айтемите и стига толкова Minecraft за днес. Никак не беше смешно, хора. Да ви кажа, ако не знаете. Това просто беше най-тъпия ден в Майнкрафт. Знаете ли колко ходех отново? Отново. Вече научих на изуст пътя към базата от спаунпоинта, така че дори може да посетиме старата къща. Но да, вече ако ме убие още един скелет, направо ще, този път ще направя Game Rule Keep Inventory и ще си задържам инвенторито. Не знам дали това се брои като чит, напишете ми. Бори ли се като чит, ако си... ако направя да не дропвам, да не си дропвам айтемите като умра. Не знам, но мисля, че ги няма някои айтеми. Като брадвата ми, къде ми е брадвата? Този скелет трябваше да го неутрализирам този път. Обаче, къде ми е брадвата? Бях си я енчантнал и сега я няма, хора. Това е много тъпо. Много тъпо. Защо я няма? И мисля, че ги няма... А, да, книгите са си тук. Не знам. Доста работи ги няма и нямам XP. И нямам нищо. Скапаните селен. Може брадата да е паднала... Знаете ли, може да е паднала в недър, защото аз дойдох тук в това. Не знам дали айтемите могат да пътуват. Борис! Ето ги нещата ми. Паднали са тук в... през портала. Опа, аз не нося... Не носи златна броня. Я дайте да се прибирам бързо, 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 моля се. Те ще вземат да ме нападнат. Добре, паднали са били там айтемите, обаче, да, ето ми е брадвата. Борис е там също и мисля, че хора, Борис е заклещен в ада. Не знам как да го изкараме. Да, преди да свърши клипа, хора, трябва да изкараме Борис от ада. Няма как. Слагам си бронята и отиваме за Борис. Ще трябва да го вържеме. Имаме ли въже? Къде ми е въжето? Аз пък съм завързал и котката с него, която намерих, и коня. Ти ми дай въжето. Трябва Борис да се върне. Няма как. Той е заклещен в ада, хора. Не знам как е отишъл в ада. Обаче добре, че се сетих, че айтемите може да са паднали там, когато ме уби на ново скелета, след като 100 часа ходех към къщата си. Добре, Борис, идвай. Тука не е твоя дом. Трябва да идваш. Не. Трябва да го телепортираме някакси без да падам в... Добре, къде ми отиде въжето? Добре, телепортира се, мисля, че... Мисля, че се телепортира. Защото изчезна. Борис, идвай. Идвай. Да, супер, хора. Завръща се. Завърнахме Борис от ада. Нищо, че няма такава дума, но Борис се завърна от ада. И моля те повече, Борис, не ходи в ада. Стой като Денис в нормалния Overworld. Така че да... Това ще бъде, хора, всичко за този епизод. Беше малко изморяващ за мен, за вас може да не е бил, просто вие не сте умрели два пъти в него. И тъкмо, когато си намерите айтемите, да ви убият тъпия скелет и да се върнете отново на
мястото. Да, това беше много тъпо, но да, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте ни лайк, абонирайте се, влезте в сървърът ми, ако искате, долу в описанието е. И да, това е всичко. До следващия път. Чао!